Благодаря на доктор Фиданов. Сега пред нас каня четвъртият от листата за народен представител, господин Пламен Айвазов. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаемо ръководство, уважаеми кандидат народни представители, скъпи приятели! Най-напред искам да ви поздравя всички за присъствието ви в тази зала и от ваше име специално да приветстваме нашия председател господин Лютви Местан. Аз ще бъда кратък. Това, което искам да ви кажа, че на 12 май ни предстоят не просто избори. Предстои ни много важен избор. Би го нарекал съдбовен. И аз съм почти сигурен, че вие сте наясно, че наистина ни предстои такъв съдбовен избор. Избор, който ще определи бъдещето не само на България, бъдещето на нас и на нашите деца. В този смисъл, вие всички сте наясно какво успяха да направят бившите управляващи само за 3 години и половина. Това, което направиха, ние го чувстваме най-добре тук в община Доспат. Една атмосфера на страх, заплахи, шантажи и приеми, които мислехме, че сме ги забравили в добрите стари времена. Ние искаме това нещо да се промени. Не може да се управлява с такива приеми. Който иска да спечели уважението на хората, на нас, той трябва да направи други неща. Той трябва да се обърне към проблемите на хората. Трябва да види житието и битието и къде се намираме. Какво направиха? Лишиха ни от най-ценното нещо, от най-ценната услуга, от която всеки един от нас през определен период от своя живот има нужда. Това е здравеопазването. Закриха ни болницата в Девин. Закриха ни за някакви 1,5 милиона лева, които държавата трябваше да осигури. И сега се опитват да прехвърлят вината някъде другаде, както го правят през последните 3 години и половина го правиха. Вината винаги я търсиме другаде, а вината е в некомпетентното управление на управляващите. На всички е ясно и няма какво да си го крием. Без държавна субсидия не може да съществува болницата в Девин. Просто управляващите трябваше да направят и да осигурят тези 1,5 милиона лева, за да може да съществува болницата. За да излезат се от тази каша, се опитват да ни заблудят, че в Доспат ще правят болница. Ами това е все едно в Доспат искат да направят летище. Ако мислите вие, че можем да го направим това, аз съм категоричен, че това не може да стане. Те не можаха да намерят 1,5 милиона, за да дадат на болницата, където има и сграда, и апаратури, и потенциал, и капацитет. Аз се чудя как ще намерят средства и как ще направим тук болница. Просто безумие. Пълно безумие. Те явно искат да не изкарат много глупове. Но аз си мисля, че ние сме достатъчно разумни и мъдри хора, за да можем да схванем тези манипулации и този популизъм. Преди малко повече от месец ние разбрахме, че една горска територия в Омана
е отдадена на концесия. На концесия, която лишава, то ще ограничи правото на ползване на земите на жителите от Касъка и Звейца. Една концесия, която обслужва определени кръгове близки до ГЕРБ. Раздават се благата, нашите блага, горите, които са нашия живот. Лишават ни от поминък. Ликвидираха малкия и средния бизнес в горския сектор. Направиха дървения материал, го накараха в борсата, за да може да играят само определени големи играчи, да вземат материала, след това да му слагат безбожни надценки, за да може по този начин да ликвидират малките и средни предприятия в този бранш на нашата територия. Аз няма да продължавам с тези провали. Ние ви раздадахме тук, всеки от вас има брошури, в които едната брошура е програмата на Движението за права и свободи за бъдещето 4-годишно управление, а в другата брошура са провалите. Аз ви препоръчвам да ги прочетете много внимателно. Вътре е написано много изчерпателно и много подробно това, което успяха да я направят управляващите. Те успяха за 4 години да подкопаят и да нарушат основите на държавността и на функционирането на институциите, скъпи приятели. И какво се случи от това? Стана това, което се случва, когато на една сграда се нарушат основите, става опасно за живеене, става опасно за обитаване. И в момента в България се случва точно това. Опасно е да се живее. Тотално обедняване. Голяма част от хората са на ръба на отчаянието. Друга част поемат по терминал 1 и 2. Изнасят цвета на нацията. Умствения капацитет. Трябва да сложим край на тези безобразия. Затова на 12 май моя призив, моя апел към всички вас да подкрепим партия Движение за права и свободи. Тя е доказала, че е близко до нас, близко до нашите съдби, до нашия бит. Тя не е партия за нас, това е кауза, това е вяра, това е гарант на нашите етнически и религиозни отношения и идентичност. Аз съм убеден, че няма човек, който да не мисли като мен и който да не е убеден в това. Затова още веднъж ви призовавам, излизайки от тази зала на 12 май с бюлетина, номер 40 в бюлетината, да зачертаем Движението за права и свободи за 40 депутата минимум. Това е знак от съдбата. В този номер има много символика и ние сме убедени, че заедно с вас това нещо ще го постигнем. Вярвайте ми, и след 12 май нещата в България ще изглеждат по различен начин. Никой да не се съмнява в това. Просто ГЕРБ никога повече няма да бъдат в управлението. Желая ви да бъдете живи и здрави и всички заедно на 12 май да направим едни хубави избори и да се поздравим с една хубава и категорична победа. Да върнем Движението за права и свободи там, където трябва, в управлението на държавата. Благодаря ви!